Благословен е нашият Бог сега, всякога и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти и кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишлението на ръба Ти Йоан, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. Дай Господи ни отречено да остане върху Него Светото Ти име и като бъде съединен в удобно време със Светата Ти Църква и усъвършенстван чрез страшните тайни на Христа Твой Бог, да опази печатано повреден, да бъде приет сред избраните в Царството Ти. Нека очите Ти винаги милостиво да гледат към Него, а ушите Ти да чуват гласа на молбите Му. Развесели го в делата на ръцете Му и във всичкото Му потомство, за да Ти величае, като се поклане и слави Светото Твое на Отца и Сина и Святия Дух, възвишено име сега и всякога и во веки веков. Амин. Радуй се, благодатна я Богородице Дево, и с Тебе Бобо сия Слънце,
Pravdi Hristos Bog naš, prosvešta je suštija v tme. Veseli sja i ti, starče pravedni, prijemi v objatije svoboditelje doš naši, darujoš tebo nam voskresenje. Господу помолим се, Господи помилуй. Вечни и владико, Господи, който си се творил човека по свой образ и подобие и си му дал възможност за живот вече на постата, отпаднал чрез греха, не си го презрял, а си уредил чрез въчеловечването на Христа това до спасението на света. Сам ти приеми в небесното си царство с това твое създание, избавяйки го от робството на врага, привържи към живота на Йоан светъл ангел, който да го избави от всеки лош замисъл на врагот от днешки демони от лоши привидения и изпълни от него всеки лош нечист дух, който е скрит се загнездил в сърцето му. Дух на заблуда е долослужение, коварство, нечистота, които се вършат по научаване от дявола. Обърнете се с нея само вие четиримата си цепна врата. Всяка ли не мишо отмърш на местното, което обърнете се ти на врата. Обърнете се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гори? Всички отричаш ли? Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гори? Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гори? Отричаш ли? Отричаш ли се от Сатаната, отрекваш ли? Отвърнете се след това. Аз те питам по три пъти, нищо нямам доверие. Вие викахте обче нямаш ли доверие, викам, имам ти, ама това е клетвена формулировка и затова е повтаряме по три пъти. Съчетаваш ли се с Христа, съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа, съчетавам се. Съчетаваш ли с Христа, съчетавам се. Съчетали се с Христа, съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като в Цар и в Бог. Вярвам. Като в Цар и в Бог. И поклоняте му се. Покланям се на Отца и Сина и Святия Дух единосъщна и неразделна Троица. Благословен е Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината сега и всякога и во веки веков. Амин. Яково истину блажи тебя, о Господи. Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух сега и всякога и во веки веков. За мир от небето и за спасението на нашите души на Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода с силата и действието и слезете на Святия Дух, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да се просветим с просвещението на разума и благочестието, чрез влизането на Святия Дух, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже тая вода пропълваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да стане Божият раб Йоан, който се кръщава в тая вода, достоен за Небесното царство, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За Божият раб Йоан, който сега пристъпва към Светото кръщение и за спасението му, Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже той син на светлината и наследник на вечните блага, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде тая вода за него пани на отмолението, за прощение на греховете и дреха на нетлението, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да
бъде избавен и той ни от всяка скръб, ние веда и нужда Господа да се помолим. Господи, помилуй. Като поменем заедно с всичките свети и пресветата, пречиста, преблагословена и славна наша Възвишица Богородица, и всякога Дева Мария, нека сами себе си, и един други го и целият си живот на Христа Бога да отдаде. Тебе, Господи! Помазва се Селеста Ради за Тебе, спрошава душевно спасение, Божия трябва да имам филото на Отца и Сина и Святите. За пръв път кръщава за спала. За здраве на душата и на тялото, за да слуша вярата, Твоите ръце ми се твориха и устроиха, за да ходи по Твоите и на здрави дърви. Има свидетел, кръстниците. Кръстниците потвори. Кръщава се Божия правда в името на Отца. Амин. Печат дара Духа Святаго, печат дара Духа Святаго, печат дара Духа Святаго, печат дара Духа Святаго, печат дара Духа Святаго. Остригва се Божия прав Йоан в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин, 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 амин. Готово. Верите во Христа, крестисте се, во Христа облекосте се. Светото Евангелие, мир на всички! В това време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им, рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм се вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдан си, просветен си, осветен си, умици, с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти, Йоанне, се кръсти, ти се просвети, ти се освети, ти се ми го помаза, ти се умий в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Да се очистите и си живите здрави. Заповеди, помилостни се молим за мир, живот, мир, здраве, спасение, добро преуспяване на Бога. Благодействено и мирно житие, здраве и спасение. И във всичко добро преуспяване подай, Господи, на новокръстеният Божий раб Йоан, на неговия възприемник Калин, на родителите и близките му, които празнуват този хубав ден, и ги запази, Господи, на много я лето, много.
по Йоан до сега беше езичен, сега вече е християнин, свито е жив и здрав, Господ да ни пази, а ви добре да ни си днес. Thank you.
ученици от него физици. Имените присъци. От тяхно име, благодаря за вас, което са били с нас и споделите студените нашата нас. Всички благодарите. Радвайте се с вас. Кратко и ясно. Вдига на славица за Йоан и за всички вас, които ви виждате. За вас, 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 за Thank you.